та стара планина. Има една фраза, която аз често казвам и обичам много. Тя гласи: и ние сме дали нещо на света. Звучи се едно, да се оправдаваме. И то пред кого? Пред себе си. Няма нужда. Ние знаем кои сме, какво можем и какво искаме. Да, дали сме на света, даваме и пак ще даваме. И това е нормално. Ние не сме някакви гости на земята, бе. Не сме някакви гости на света, на Европа, които трябва да се оправдават или извиняват присъствието си. Или сме тук и пак ще бъдем. И постоянно ще се чува за нас. Защото можем, защото сме готини, бе. Ей за това. Защото когато искаме и когато сме заедно, всичко е възможно.